Здравейте от фитнес зала Склеп. Днес ще ви покажа силовия вариант на упражнението рамена преса с щанга пред гърди, като ще се изпълнява прав. Първото нещо, което трябва да направим е да правим лоста малко по-широко от широчината на раменете. Целта е да не е толкова широк хват, за да може да се натоварят повече трицепсите, което минаваме по него, като караме лактите навътре и лоста стои отгоре на ключицата, с което стягаме поредната стена и готелците, взимаме въздух и рязко тръгваме отдолу, като заключваме лактите задължително, защото така участва трицепсите. Този вариант е малко по-различен от холистичния начин на изпълнение, защото тук изпълняваме пълна амплитуда движението. Целта е да се натоварят много предното рамо и трицепса. Това ни помага да увеличим силата си на движението, вдигане от лег. Абсолютно добро упражнение за стронгмен и силов прибой. Също така за всякакви силови цели, които сте си поставили. Упражнението не е само добро. Благодаря ви, че гледахте това. Абонирайте се за канала ми в YouTube и Freebox 7, харесайте страницата ми във Facebook.